Е по кота. Я Войчо. Да, преди сте заседни там. Войчо, Валю. Колко часа я хранихме, че не се спомням? Уйчо Васко иначе, май. 11:30. 8:30, 11:30, някъде към 12. А? Гладна е? Как се ядаш? 2 часа е. 2:10. Не, има 3 часа. Наташа, виж нещо на Да ти дам да си сложиш такова майка. Нищо не искам. Малко ма нещо, взе да не отури. Нищо не искам. Майка взе, че Майката да играеш с децата само. За 8 път ще кажа, нищо не искам. Чухте ли ме са? Да, ма Дел те не е чул. Не, Коля, викни малко по-силно, не те чухме. Дел те не е чул. Баба, и аз не искам. Баница не иска. Ай, баница Той бе. е масата баница. Има всичко, седни малко. Кой играй с децата още има. Камера, не бе. Камера. Чуете, че ние просто не Стояне